млад човек глътка свеж въздух сред коларовци, сред алгафарита, сред подобни независими политически анализатори. Андрей Димитров, студент по политология. Добър вечер, българи! Времето застудява, но вашата страст не отмирава. Осъзнахме ли вече в каква държава живеем всъщност? В държава, в която бъдещето се краде, за пенсионерите няма пари, в която репресиите са на пиедестал и накрая какво? Отново последни във всичките европейски класации. Правителството подаде мислете, че войната е спечелена. Защото, да, оставката е факт. Да, отиваме на пролет на нови избори. Но какво остава? Остават всички зависими хора в администрациите. Остават всички техни партийни структури в администрациите. И отново те ще искат да определят нашето бъдеще. А ние не трябва да го позволим. На всичките протести има нещо специално. И това е, че въпреки нашите различия, ние в този момент сме обединени. И то сме обединени от една цел. А това е по-справедлива България, в която водещи са свободните българи, а не онези, които са зависими от този и от онзи. Битката ще е тежка. Битката няма да бъде никак лесна от тук нататък. Дори напротив, тя тепърва започва, защото трябва да си отвоюваме страната и да осигурим максимално честни избори, за да